И ще ви покажа как се прави купона тук на балкона. Хей, до мене е румънеца и още два бомбона. Топни е на нашата тераса. Кефа се, кефа се, кефа се, кефа се, мама да си часа. Хей, до мене са жените, няма им ги болите. Важното е, че на мястото си се гърдите. А къде е купона? Тук на балкона. Къде е купона? Тук на балкона. Къде е купона? Тук на балкона. Румънеца и Енчев знаят защо. А къде е купона? Тук на балкона. Къде е купона? Тук на балкона. Къде е купона? Тук на балкона. Румънеца и Енчев знаят защо. Тук на балкона, за щастие чуха песента. Още два бомбона, така че вече сме шестима. Шестима? Извикай съседката да дойде да ни снима. Отивам, извънкам на вратата. А на съседката краката се подават под халата. Аз си казах, какво? Да дойде да ни снима, а тя отвърна. Да се чупим, ще отидем до година. Къде е купона? Тук на балкона. Хей, къде е купона? Тук на балкона. А къде е купона? Тук на балкона. Румънеца и Енчев знаят защо. Хей, къде е купона? Тук на балкона. А къде е купона? Тук на балкона. Къде е купона? Тук на балкона. Румънеца и Енчев знаят защо. Съседка се нарича Юлиана. И в целия квартал от нея по-красива няма. Живее с баща си, военен ветеран. Бързо се досетих и за нашия таван. Горе на тавана, луд умора няма. Скака Юлиана, ще се гоним по тюргана. Тази Юлиана е божествена мадама. Но в един момент баща й усетил, че я няма. Къде е Юлиана? Тук на тавана. Къде е Юлиана? Тук на тавана. Къде е Юлиана? Тук на тавана. Румънеца и Енчев знаят защо. Къде е Юлиана? Тук на тавана. Къде е Юлиана? Тук на тавана. Къде е Юлиана? Тук на тавана. Румънеца и Енчев знаят защо. Юлиана май не се размина. Баща й не разбра, просто мина и замина. Искам времето да тече назад, а не напред. Жалко, че сме в края на последния куплет. Къде е купона? Къде е купона? Няма никакво значение дали ще е балкон. Важно е купона да е истински купон. А къде е купона? Тук на балкона. Къде е купона? Тук на балкона. Къде е купона? Тук на балкона. Румънеца и Енчев знаят защо. Къде е купона? Тук на балкона. Къде е Yeah.